Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Във вторник и сряда в Лондон бе проведена среща на върха на НАТО. Държавни и правителствени ръководители, министри на външните работи и отбраната се събраха в британската столица, за да обсъдят в официални и работни формати какво е състоянието на сигурността и отбраната в световен мащаб и какви мерки трябва да се набележат за гарантиране на мира. В определени моменти между Доналд Тръмп, Еманюел Макрон и други лидери прехвърчаха искри, но накрая всички препотвърдиха действието на член 5 от Вашингтонския договор, който е ключов за настоящето и бъдещето на Алианса. На срещата беше обърнато специално внимание на Прибалтика и Полша, където чувството за заплаха е най-силно изострено. Тази вечер мои гости в студиото са доктор Светослав Живков, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски и Боян Стефанов, председател на Младежкия консервативен клуб. В началото обаче започваме с няколко думи от българските отговорни фактори на срещата в Лондон, заснети от Деси Рангелова и Борислав Василев. Приключи срещата на върха на НАТО. Мога да кажа, че дискусията беше много спокойна. Без емоциите от миналата година, без това голямо напрежение, което се очакваше, явно всички лидери осъзнават своята отговорност. Всички бяха много по-задържани, много по-умерени в своите изказвания, защото осъзнават, че предизвикателствата пред нас растат непрекъснато, а това изисква преди всичко единство. Изисква, разбира се, и инвестиции в отбраната. Остават и въпроси. Рица въпроси остават нерешени, но с това се ангажира генералният секретар на НАТО да търси форми, така че стратегическата дискусия да продължи. Най-важното да се търсят решенията на високо политическо ниво на време, за да не се стига до кризи между нас, между съюзниците. Европейските съюзници и Канада възприеха аргументите на щатите, че са необходими повече средства за отбрана. За тази година генералният секретар на НАТО отчете 130 милиарда долара повече средства събрани от държавите членки, като се очаква тази сума да нарасне до 400 милиарда долара до 2024 година във връзка с плановете на съответните държави за нарастване на разходите за отбрана до 2% от брутния вътрешен продукт. По инициативата 4 по 30 ние имаме участие, като участваме с един механизиран батальон от сухопътни войски, участваме така също с подразделение от военна полиция, с медицински екипи, също така участваме с един миночистач в Средиземно море, като евентуално, като получим другите и започнем да ги използваме, да минем на ротационен принцип и също така с два вертолета за извършване на медивак. Доктор Светослав Живков и Боян Стефанов вече са в студиото на Военния телевизионен канал. Добър вечер, господа. Добър вечер. Добър вечер. Какво е най-важното, което трябва задължително да кажем още в началото на нашия разговор, доктор Живков, за тази среща на върха на НАТО в Лондон? На тази среща не се случиха някакви извънредно драматични неща. Както и вие споменахте, потвърди се член 5 от общия отбранителен договор, но за пореден път се проявиха и тези търкания, които ги имат между членките на НАТО. Най-вече, разбира се, между Съединените щати в лицето на сегашната му администрация и останалите така по-голяма, известна част, да го кажем, от останалите членки. Да, потвърди се така ангажимента на НАТО по отношение на Полша и Балтика. Някакси турския въпрос беше заметен, сякаш, на тази среща. Общо взето нищо прекалено изненадващо или прекалено драматично. Господин Стефанов, всъщност доктор Живков казва, турския въпрос беше заметен, но този опит, който Ердоган правеше преди срещата да обвърже проблема с кюрдите в Сирия с регионалния план за отбрана на прибалтийските страни и Полша, това по някакъв начин е прецедент в НАТО. Той беше преодолян. Има ли основания за в бъдеще да очакваме и други подобни прецеденти обаче? Не е невъзможно, защото това, което турският президент демонстрира, е някаква по-груба форма на реал политик, която отива на отношенията между някакви конкуренти в световен план, но не и между приятелски и съюзни страни.
такова дипломатическо обвързване, ако изобщо може да го наречем дипломатическо, освен формално. Защото той всъщност изиска кюрдските милиции да бъдат признати за терористични организации на практика. Оплака се, за което също формално има основание, но надали по целесъобразност има, че Турция не получава достатъчна подкрепа от Алианса. Всъщност той го играе жертва в този Алианс. И се опита по някакъв начин да изтъргува тази турска подкрепа. И не само това, в дълбочина, ако влезем, виждаме, че ако определени турски искания не бъдат изпълнени, президент Ердоган е склонен да постави под риск цял фланг отбранителен на Алианс и да го блокира политически. Сега всяка една такава среща, както всички тук добре знаем в студиото, завършва с декларация. Една от точките в тази декларация бе свързана именно с осъждане на тероризма. И Ердоган реагира на тази точка, като каза, че всъщност е доволен, тъй като тя осъжда тероризма във всичките му форми. Такъв тип свободно тълкуване на документи, на официални документи на НАТО, господин Стефанов, как влияят на самия Алианс? Това някак си релативизира, това прави относителен фокуса върху тероризма, защото сега Алиансът, НАТО, безспорно страните му членки са страдали от тероризъм. И 2001 година, и разбира се, дълги години след това. Но той по-настояще продължават да страдат. Съвсем наскоро в Лондон, например. Да. Цялата операция в Афганистан в крайна сметка беше проведена след като Съединените щати задействаха член 5. Тъй, че Алиансът безспорно има право да декларира това нещо, а ясно е какво всъщност прави турски президент. Опитва се да припише свой личен проблем от може би по-различен характер. Турция все пак, въпреки твърденията си, обективно погледнато, надали е нападната като територия, като суверенна държава от тези милиции. Не, най-малко за това, защото турска офанзива в Сирия. Не функционира по-скоро на турска територия, да. Да. И ясно, разбира се, притесненията на турския президент може би имат някакво основание, но те са много косвени. Нали, турският анализ показва, че ако те допуснат да се формират някакви кюрдски автономи около Турция, те могат един ден да подпомогнат едни сепаратистки движения вътре в Турция, но това е твърде отдалечено и несигурно бъдеще. Така че ясно, просто турският президент действа макиавелиски и показва, че той не е стъпил с двата си крака в Алианса, той държи единия си крак вън. Доктор Живков, индивидуални интереси на гърба на НАТО, това ли е, което виждаме от страна на Ердоган напоследък? Не само на тази среща, но и въобще напоследък. Разбира се, Ердоган в чисто така дипломатически план експлоатира сравнително успешно тази срещна позиция на Турция. Ето сега тук въпроса Южен поток, Южен коридор, с края на краищата няма откъде да мине, през Турция ще мине. Да. И това от една страна, Турция като така междинно звено между Европа и зад Кавказието, и на второ място, разбира се, Турция като междинно звено между Европа и Близкия изток, и тази перманентна заплаха, която вади от гардероба буквално Ердоган всеки път с бежанците, нали, ще ги пусне, няма да ги пусне и така нататък. От чисто гледна точка негова ердоганска, нали, той е поне до момента успешно играе, може би и затова, защото все пак няма достатъчно консолидиран отговор от страна на партньорите в НАТО срещу тези негови поведения. И така. Добре, факт е, че винаги когато става някакъв така противопоставяне между европейските страни и Ердоган, Ердоган обикновено тича в Москва, там започва да договаря нещо. Дали го договаря реално или по-скоро демонстрира така какво би се случило, ако. Нали, е друга тема, но балансира човека. Добре, друг момент от декларацията на НАТО е свързан с това, че в нея има текст, свързан с агресията на Русия. Нищо ново, що се касае до последните събития и до последните срещи на НАТО. Има обаче и още нещо, което се появява за първи път, господин Стефанов, а именно това е оценката на нарастваща мощ на Китай. Тук дори точно цитирам текста от самия документ. Сега можем ли да кажем, че по този начин всъщност НАТО прави прехода от настоящето към бъдещето? Да, по-скоро отбелязването на тази 70 годишнина е, или поне се надявам да бъде, затваряне на някакви страници от историята на НАТО и отваряне на следващи, защото за повече от половин век история Алиансът няма как да е подготвен за настоящи предизвикателства във вида си от преди десетилетия. Да. Както примерно когато започна войната с тероризма, той не беше. Но това е нормално. Всяка страна, излязла успешно от една криза, тя винаги е готова за последната криза.
И примерно когато настъпи съвременната терористична заплаха, се оказа, че добре обезпечените, скъпоплатени професионални натовски армии във военните си бази не са достатъчни, за да отговорят на терористичната заплаха, и много бързо, слава Богу, започнаха планове за някакво реформиране, и сега Алиансът явно ще трябва отново да се по някакъв начин осъвремени. Китай не се е заявил като заплаха за този Алианс, но и разбира се, поради огромната му икономическа и търговска мощ, и европейските съюзници от НАТО и северноамериканците са в някакви поне видимо прилични отношения с него. Но нека припомним на зрителите, например, че Европейския съюз е наложил ембарго върху търговията с оръжие за Китай. Т.е. под добрите търговски и икономически отношения си тлее едно военно-политическо напрежение. И без, разбира се, Алиансът да е агресивен, защото подчертавам, това е отбранителен съюз. Категорично с отбранителна философия. Да, той просто е редно да не замита под килима такива точки на напрежение, такива въпроси, поне да ги направи явни. Доктор Живков, нека да кажем няколко думи и за институционалната стабилност на НАТО, тъй като предишната среща на върха, която се проведе в Брюксел, сякаш беше доста по-проблемна. Ако тук така бяхме свидетели на някакви закачки, къде добронамерени, къде не чак толкова на личностно ниво между лидерите, то преди година и нещо в Брюксел Доналд Тръмп стигнал там да поставя условията дори за 4% от брутния вътрешен продукт за отбрана и така нататък. Като направим сравнението между тези две срещи, извода, който произлиза от това, говори ли за институционална стабилност в НАТО? Вижте, аз не мисля, че предишната среща така е била симптом за някаква много сериозна институционална стабилност. По-скоро напрежението в международен план беше по-голямо. Сега също ги имахме престрелките, нали, Тръмп пак се направи наразсърден и така нататък. Сега трябва да отчитаме няколко неща. Първо, все пак политиката се прави, така действат хора, индивиди в крайна краща. Тръмп, Макрон, Ердоган, нали, разбира се, зад тях стоят техните страни, техните администрации и прочее. От друга страна, в известен смисъл, примерно в наше време, сега този спор между Макрон и Тръмп, нали, който ставаме свидетели реално, значи трябва да имаме предвид, че в крайна краща той има известни вътрешно-политически измерения. Значи Тръмп навлиза лека полека в предизборна обстановка. Горе-долу такова е положението около Макрон. Горе-долу Макрон отделно си има проблеми, жилетки и така нататък. Тръмп, при Макрон е малко по-сложно, но Тръмп разчита на този електорат, който е настроен изолационистки в щатите, и е нормално да идва и да тропа, и в Европа, в Брюксел. Взимайки веднага по това, което казвате, на практика то не означава ли, че Тръмп и Макрон всъщност правят това, което и Ердоган, именно индивидуални интереси, както го формулирах преди малко, на гърба на НАТО, господин Стефанов? Ами, не е невъзможно. При Макрон обаче виждам и друг нюанс. Като от сега ще отбележа, че аз не съм политически много голям привърженик на настоящия френски президент, да. Но въпреки всичко, въпреки това, че той отнесе немалко критики заради това, което беше казал и по-рано, че Алиансът е в, как се беше изказал, мозъчна смърт. Да, което, разбира се, звучи демотивиращо и деморализиращо в някаква степен. На мен не ми хареса тази фраза, но аз се чудя. Да не говорим, че няма никакво основание да се твърди такова нещо. И аз така мисля. Но се чудя за френски президент, за разлика от турски и американския си колеги, дали в главата му не се върти идеята за паневропейска отбрана, алтернативна, като друг слой вътре в НАТО. Тоест, ако президента Тръмп си гледа своите федерални интереси, а Ердоган своите национални, то дали всъщност Макрон под повърхността не е изразител на някакви европейски тежнения относно главенството на щатите в този алианс? Доктор, аз бих казал, че са по-скоро профренски тежнения. Значи, традиционно французите имат проблем с тази доминация на щатите в дипломатически и в военен план. Тук сега непосредствено може би причина стана така недоволството на Макрон от сирийския случай и развитието на сирийската криза. Но има и друго при Макрон. Значи той буквално преди месеци говорихме във връзка с новата Еврокомисия, той доста успешно успя да се изиграе карти
фактите, нали, включително и с избирането на Урсула фон дер Лайен и прочие, в един момент това очевидно му даде много голямо самочувствие външнополитическо и започна според мен така да малко да се опитва да наскача ръста си, което не случайно самите германци го, в някаква степен го отрязаха от тези планове за общо германски, за общо европейска, която да бъде нещо различно от НАТО, да, отбранителна структура. Това е много, много показателно. Добре, сега правим съвсем кратко прекъсване. Веднага след него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с доктор Светослав Живков и Боян Стефанов. Доктор Живков, нека да изясним един случай от историята на НАТО, тъй като, нали, говорим сега за напрежение, поне според мен обаче то съвсем не е такова каквото е било. При 60-те години, ако не се лъжа, 66-та е точно годината, с Франция, която в един момент решава да излезе от военните структури, не от целия алианс, от военните структури на НАТО. И формално завръщането в тях става едва през 2009 година, когато президентът е Никола Саркози. Могат да се правят известни паралели с нашето време, както и тогава, както и сега, така и тогава Франция е недоволна от така, този американоцентризъм в НАТО. Както и тогава, така и сега, впрочем, колкото и да говорим за въоръжаване, засилване на, нали, увеличаване дела на брутния на разходите за въоръжаване на европейските цени, американската армия ще е тази, която ще продължи да доминира, поне в краткосрочни и средносрочни планове. Разбира се, контекстът 60-те години е различен. Франция е недоволна още от след Втората световна война, че Съединените щати са издърпали, така да се каже, така, са се превърнали в световен лидер, нещо, което французите са имали такива претенции най-малкото между двете световни войни, Версайската система, затова е Версайска до известна степен и прочие, и прочие. Изразително тези настроения във Франция особено така ясно се проличават не случайно при генерал Дюгол. Не случайно той и военен в края на краищата, който поне за 50-те и началото на 60-те години се е смятал за антисистемен или полуантисистемен играч. Нали, минава време, в което самия Дюгол, разбира се, има и той принос за това нещо, за да бъде в края на краищата възприет като системен играч, както вътрешно политически във Франция, така и на дипломатическа план. В някаква степен това, което сега прави Макрон, го е правил и Дегол през 60-те години, с тази разлика, че поведението на Дегол малко повече прилича на това на Тръмп в наше време. Нали, това, тези резки движения, които са... Нали, не мива да забравяме, че все пак дори тогава Франция си остана член на НАТО. Въпреки това, че напусна военните структури. Тук е, разбира се, голямата шахматна дъска, отношенията към Съветския съюз, какви да бъдат, към, да, Китай, към нали, деколонизацията и така нататък, също са играли своята роля. Само ако могат друго да добавя, все пак Франция никога не е била водеща страна в НАТО. От тази гледна точка напускането на Франция на военния блок от страна на Франция е било, разбира се, проблем за НАТО, но не е чак толкова значителен. В случая ние обаче, понеже да направим аналогите с наше време, да, реално играта, която е играл Дегол, в момента се играе от Тръмп. Значи той се тръжка, а това не е добре, все пак щатите са първата, да, сила. Когато водещият човек, така да се каже, демонстрира подобно антисистемно поведение, това най-малкото внася несигурност. Господин Стефанов, доколко това поведение, което Макрон има в момента спрямо НАТО, можем да го обясним и с едно друго негово желание за стратегически диалог с Русия, както той се изразява. Взимам аналог от думите на доктор Живков, че поведението пък на Дюгол на времето е било свързано с отношенията с Съветския съюз. Макрон може да черпи и такъв исторически опит, и съвременният му анализ да показва мотивация за такова поведение, но голямата разлика е, че Френската република от генерал Дегол до Франсуа Митеран е четвърта икономика в света, да, каквато днешна Франция на господин Макрон не е. И всъщност Франция няма тази стопанска тежест, може би е загубила част от политическата си такава, и то не защото се е смалила, напротив, ами всички знаем, просто азиатския регион, там динамиката е различна и просто азиатските страни са натрупали повече. И мисля, че
ако сегашен съвременен френски президент се опитва да имитира, пак казвам, някой между Дегол и Митеран, по-скоро ще сбърка, защото реалностите са различни. Иначе, да, винаги има някакви изкушения да излезеш от сянката на големия брат. Сега друг важен момент в тази среща бе свързана с тези територии на страни, които са членки на НАТО, които в най-голяма степен така могат да бъдат обект на някаква заплаха. Най-вероятно е обективно едно такова мнение, че всъщност номер едно в това отношение е Прибалтика, именно специален регионален план за сигурност така е предвиден именно за Прибалтика, но ако сравним нещата с Черно море, доктор Живков, и в единия и в другия регион Русия изглежда доста агресивна. Да, ако Балтика е номер едно от тази гледна точка, Черноморието е номер две и ние тук аз може да изкажем това съжаление, че в края на краищата не бе подчертана тази така потенциална роля на НАТО за гарантиране тук сигурността в региона. Разбира се, Черноморе не е Балтика. Тук най-малкото имаме едни споразумения още от Монтрео, от преди Втората световна война, където нали, флота военна на страни, които са извън Черноморския басейн, не могат да влизат в определен НАТО, определен брой за НАТО определено време. Това няма как да не блокира подобни инициативи, които за Балтика очевидно не важат. Но да, безспорно, разбира се, в Балтийския случай, предвид и го значителното население, значителното руско малцинство в Балтийските страни, особено в Литва и в Латвия, също са фактори, а и те са традиционни съюзници на щатите, много близки, и Полша включително, разбира се. И така. Господин Стефанов, доколко това, че Черноморския район не беше подчертан до такава степен изрично, както Балтийския, можем да го отдадем в момента на моментното обстоятелство, че Тръмп и, т.е. Путин и Ердоган поне привидно поддържат доста добри отношения. Това сигурно е дало отражение, макар че специално в Черноморския регион, значи вижте, моето мнение е, че добрите отношения, видимите добри отношения между Владимир Путин и Реджеп Ердоган, те са искрени само до някъде, защото историята и интересите на двете големи регионални сили не могат да ги направят искрени и дълбоки приятели. Например, Република Турция надали някога ще признае Крим и анексите. Да не забравяме и да припомним на зрителите, че Анкара не признава това нещо. Там си има татарско малцинство, което е някаква ценност за Турцията и нататък. Турция има различни противоположни на Русия интереси в Кавказския регион, който граничи с Черноморския. Турция, дори смея да твърди, има различни противоположни интереси в Балканския регион. Така че сътрудничеството между Русия и Турция, според мен, е по-скоро повърхностно и по-скоро временно. Освен това, Турция много добре знае, че Руската империя в не много далечното минало, Съветския съюз в доста близко минало, са били първостепенна заплаха за Турция. Тоест, надали тя може да се окаже големия дългосрочен приятел, но за страна като нас, която граничи де-факто и с двете, териториално с Турция в акваторията си с Русия, техният дори временен и повърхностен съюз може да е опасен за нас. Сега не искам да казвам големи думи, но както примерно Хитлер и Сталин не са били истински съюзници и са се сбили в един момент. Нали, дай Боже да не се случва подобно нещо, но в тяхното кратко разбирателство са пострадали много други. Нека да кажем и, че те, разбира се, имат свои много различни интереси и конфликтни точки, но в края на краищата по отношение на Европа имат сходни интереси. Тези интереси са антиевропейски. Не само спрямо България, впрочем, така е, и спрямо Западна Европа, което наистина е проблем за нас. Така, малко време ни остава до края на тази вечерни разговор, господа. Не можем да не засегнем и тази инициатива на американския президент Доналд Тръмп, който направи един обяд с представители на всички страни, членки на Алианса, които харчат 2 или повече процента от брутния вътрешен продукт за отбрана. България също конкретно за тази година попадна сред тези страни. Сега, можем ли, въпросът ми е и към двамата, можем ли да оценим това като някакъв вътрешен формат в НАТО, така по-сериозно интегриран, или е някаква демонстрация от страна на самия Доналд Тръмп, господин Стефанов?
Според мен по-скоро второто, но може би и двете в крайна сметка. Аз съм сигурен, че Съединените щати, опитвайки се да се справят с техния огромен дефицит, осъзнавайки, че да, те продължават да бъдат водещата глобална сила, но не по този безспорен начин, както е било в предни десетилетия, по-скоро ще бъдат една от силите в някакъв многополюсен свят. Може би ще се опитват в бъдеще да се разтоварят от огромния ангажимент, който са поели, и със сигурност гледат с по-добро око на страните, които покриват в по-голяма степен колективната отбрана. Но въпреки това мисля, че демонстрационното ниво е по-застъпеното в случая, защото има и страни, като например Германия, за която аз съм убеден, че както я критикуват колко малко отделят за Бундесвер, да, така съм убеден, че ако утре, примерно, Германия започне да отделя 4% от БВП-то си за отбрана, същите западни съюзници малко с друг поглед ще гледат, нали, на този процес. Доктор Живко. Аз също съм съгласен, че това е по-скоро демонстрация и така е един от... Една от тактиките на Тръмп да, нали, допълнително да внася някакво разделение между Стара Европа, Нова Европа. В крайна краща, кои бяха тези страни с над 2%? В повечето случаи това са по-малки и от Нова Европа. Това е от така речената Нова Европа. С други думи, наистина Тръмп за поредно използва това нещо като така поредният начин да натрие носа на Германия и на Франция и да демонстрира, че има и други в Европа. Поляците не са, те са малки, но не са съвсем малки, да, в края на краищата. Да, имат претенции за по-сериозно така влияние и позиция, и това е в някаква степен нормално. Добре, господа, благодаря ви, че тази вечер приехте нашата покана и бяхте гости на Пресечна точка в студиото на Военния телевизионен канал. Беше ми приятно да водя този разговор с вас. Разбира се, и двама ми продължаваме да ви каним и за напред. С удоволствие. Благодарим за което. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер и хубав уикенд с програмата на Военния телевизионен канал.